Здравейте! Когато правим една градина, често ни се налага да преодоляваме различните нива на терена. И това може да стане по различни начини. Нека да ви покажем как. Може да се получи с подпорна стена, метър или повече или по-малко висока, или с камък и растителност, като го преодолеем с декоративен скат. По този начин в момента го изработваме. Това е декоративен камък и различни декоративни растения, които постепенно ще го запълнят. И това е едно много интересно решение за преодоляване на различните нива в един двор.